че преди 6 часа операция. Преди 6 часа операция. Огън ти слиза върху него. Ето, опитваш и получаваш изцеление, братко. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. Благодарим ти, Господи, за неговото изцеление. В името на Исус. Благодаря ти, Господи, за неговото изцеление. Помните съм спаса на Исус. Аз съм освободен чрез Исус Христа. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Да бъде. Да бъде. Така. Значи, след това ще молим за тези неща. Значи, помолим се за хората с рака. По-късно да се помолим с тези. Как говори? Брат, преди 2 години, през 2012 година, в началото бях болен от рак. Имах това тумора в белите дробове. Ходих, взеха ми проби от това, имам операция. От дробовете? От дробовете, да. Операция ли имаш? Да. Тука? Ето, тука ми е операцията. Може да я видим. Я чека да видим. И това тук е операцията? Да. И точно в деня, когато се извършва... Ама за какво е тази операция? За биопсията. За биопсия. Какво? Да. И точно в деня, когато ми правиха тази операция, бяхте на служение в София, там голямата църква, 50-та мисля, че беше. Сигурно е било. Сигурно е било в Вачо Киро. Да, точно така. Там и беше. Какво? И там се помолихте за мене. И слава на Господа да похваля Господа, че след 2 години съм сред вас. И Бог ми изцели съвършено. Ходих на 2-5 скенера съм минал. И наскоро пак минах един скенер, просто и така. Се прави изследвания. Добре. И какво, няма нищо? Няма нищо. Значи от тогава ние няма рак, а преди това имаше рак. Къде беше рак? Това имаше това, тук и тук. Като беше до сърцето, да, и притискаше сърцето и даже кървеше. Мога да го споделя даже и с документи. Ако може да ми прати документи, още по-добре. Може, значи в много паничарило ще бъда. Към хвалението там. Да ми дадеш копия от документи. Ще дам направо 2 копията. Едната е епикризата, нали, която пише размерите. Да. А другото ще е 5 скенера, къде пише, че няма нищо. Слава на Бога, Бог те благослови. Страхотно. Слава на Бога, значи гледай Господ те освободи от рак. Боже мъдрост, за да последвам неговия път, в момента да уча при християнски център Бургас. Слава на Бога. Уча там за служител. Значи вече учиш за служител. Да, да не съм наричал пастор, да за служител. За служител, да? Да. Слава на Бога. Пък Господ ще види какво ще направи. За сега мога да служа с музикални инструменти. Не хваление. Но искам да служа все повече и повече. Слава на Бога. Да. Как се казваш ти? Милчо Велико се казва. Милчо. И съм от село Росен. Слава на Бога. Ще бъде прекрасно така да дадем славата на Господи, да насърчиме и други, които също са болни от ракове, от тумори, да знаят, че Господ Исус Христос и днес е изцелява. И ти си бил изцелен от рак. Бях изцелен от рак. От мощната ръка на Господа Исус Христа. За което му благодаря и вечно ще му служа, защото това е призвание. Това ми е втория живот, дарен от него. Един съм живял за себе си в света, а сега след изцелението да живея за Исус Христа. След изцелението. А ти преди изцелението как беше с... Идвах на църква, бях музикант, идвах на църква просто да посвиря. Обаче след това стана сериозно. След това станах сериозен. Господ е докосва. Когато е за Господ, трябва да е най-доброто. Амин. Слава на Бога. Специално полагане на ръце ли беше? Само положихте ръце на рамото ми, където беше операцията. Ти ми каза, че там имаш операция? Да. Аз ти казах, че бях на няколко часа от операция, даже видеото е в интернет, го има, където се молихте за мен. Да. Има ли го? Можеш ли да ми го пратиш да го видя къде? Мисля, че съм го споделил във Фейсбук. Да, мога да го пратя.
пиши ми и прати ми го това видео, за да го свържа с това. И какво? Ти ми каза, че имаш операция, имаш рак и аз съм ти положил ръка, така ли? Да, положи ми ръка и само ми каза няколко думи, което беше Божието помазание е върху теб. Това каза? Да. И с това се свърши работа? И с това, само тези думи. Виж ли, помазанието на Светия Дух разрушава помота на Сатана. Слава на Бога. Скъпи приятели, ще дам възможност на един брат тук. Заповядай, брат. Брата, Бог да го благослови, ще му дам възможност да сподели своето свидетелство на събранието, мисля, че църквата в село Росен. Той ми сподели свидетелството и сега, брате, сподели какво Господ е извършил с тебе. Кажи. Пламето и носи епикризите. Носи епикризите. Да, дай, брат. Бог да те благослови, брат. Това е епикризата, ти го говориш, ще я видя. Едното е епикризата, другото е пет скеме. Където... Брат, би ли почертал... Аз ще покажа. Кажете там червеното, което е написано, почертаното. Да, червеното, почерталото казва. Медистинална туморовидна лимфаденомегалия в горен преден медиастом в дясно 87 на 65 мм, значи 8,7 см на 6,5 см. Това е много бе. Денситометричната структура е почертано солидна, така да, така. Вляво се разполага течно еквивалентната формация 63 на 57 мм. Така. Сега кажи ти какво става. И вече резултата от изследването липсва... Това ли е второто вече? Да, това е второто. Това е второ. Значи тук беше болестта, виждате? Това са били рак, така ли? Рак. Ракови клетки в два подроба, тук, доколкото разбирам. Едното е 8 см и 7 мм на 6 см и 5 мм, а другото е 6 см и 3 мм на 5 см и 7 мм. Това са като ракови образования, така. И накрая казва, след молитвата, аз ще му дам на брата възможност да говори, но само да прочита това нещо. Липсва хиперметаболизъм в медистинални, хилусни и аксиларни лимфни възли. Липсват хиперметаболични интраабдоминални и ретроперитовални лимфни възли, липсват хиперметаболични тазови и инквинални лимфни възли. И накрая отсъства екстранодално ангажиране. С други думи, аз това нещо, това медицинските работници могат да го кажат какво е от началото до края. С две думи, брат, кажи, не с две думи, ами си кажи свидетелството, какво стана? Да, има рак, няма рак, това става, но нека да го каже той. Слава на Господа, брате и сестри, може би да бъдете се слушали. Значи през 2012 година, това беше в някъде към края на април, където брата имаше служение в София, там на Бачки няма църква беше. И аз там бях в болницата, когато ми казаха, че ще идва, даже ми казаха, че пристигна в Германия, откъде беше точно, да не се... Няма значение. Да, няма значение. Да. И брат Красимир и сестра Ели ме заведоха там, те са в хвалителна група и се помолиха за мене, брата положи ръка, дори не кажа нещо специално, просто Бог си извърши чудото. Да благодарим на Господа за всичко, което върши. И след това вече, ето ми се сред вас, жив и здрав, да свидетелствам за силата на Господа.
сега за колко килограма си бил тогава? Тогава съм бил 65. 65 килограма най-много. Сега колко си? Сега съм 98. Значи повече 30 кг е надал за 2 години, брата. За по-малко 2 години и половина. Това, което той ми изпрати видеото, защото ние сме сложили видео в интернет, нали, по това време, като съм се молил, и последния, за който се моля, той ми го показа, последния, за който се моля, е той. И му полагам ръка на него и на мен ми направи впечатление това, което съм казал. Положих му ръка, аз ще го пусна това видео в интернет. Положих ръка на него, положил съм ръка на него и се чува: силата на Бога е върху тебе, Господ те изцелява. Алилуя! И силата на Бога е върху тебе, Господ те изцелява, и ето човека, 2 години и половина по-късно, няма рак, а трябваше да си пътник. Където да бях влязал, се ми казах, но че много си млад, да ли си тръгнал? Много си млад, къде си тръгнал? Дявол искаше да му открадне живота, обаче Исус дойде да даде изобилен живот. И сега жив и здрав, виж какъв хубавец. Слава на Бога! Нека да кажем: благодарим ти, Господи, цялата слава на Бога. Бога те благослови, скъпи братко. Радвам се много за това, което Бог е направил, и нека Господ мощно да те използва при всичките дни на живота ти. Амин. Това ми подаряваш, нали? Да. Е, тук. Вземи, даже може да го сложиш пред камерата да се видят тия документи. Той ми е направил фотокопие от епикризата, когато е бил болен, и фотокопие от епикризата, когато докторите казват, че вече е здрав. Разбира се, докторите така говорят, че ние не може да ги разбереме, но като има липса, значи, и като има липса, значи нещата са наред. Като няма липса, а има положително, значи не е наред. Така обикновено е при докторите. Положително значи лошо, отрицателно значи добро. Слава на Бога! Така беше, когато Господ изцели човека, този брат от рак, не от спин, един брат от спин го изцели, и в документа, дето го донесе, пишеше негативно, негатив нещо такова пишеше. И аз си викам, какво толкова негативно има в това, защото за мен е негативно, значи лошо. Обаче в тея среди един вид негативно че няма спин. И нали знаете, на тези, които са болни от спин, им казват позитивни. Тоест позитивно има спин.